напрежение, чакане с часове, припаднали хора и голям процент сгрешени протоколи. Такава е ситуацията при предаването на протоколите от изборите на някои места в страната. Няма никаква организация. Хората събрани като на сърдела. COVID ли? Пандемия ли? Какви са процентите на партиите от междинните резултати към този час? Колко партии намират място в следващия парламент? И как са гласували българите в чужбина на живо от ЦИК? Политическите реакции след парламентарните избори. Какви са възможностите за съставяне на правителство? Това е посвета и у нас на обяд. Добър ден! България направи своя избор за нов парламент. Време е за анализ на резултатите и пълна картина от вота. Хаос, напрежение, чакане с часове, припаднали хора и голям процент сгрешени протоколи. Такава е ситуацията при предаването на протоколите от изборите на някои места в страната. Наживо ще видите всичко от проблемните места. Първо обаче, какви са процентите на партиите от междинните резултати към този час? Колко партии намират място в следващия парламент и как са гласували българите в чужбина? Включваме с последна информация Милена Кирова от Централната избирателна комисия. Здравей, Милена! Добър ден от Централната избирателна комисия. Тук непрекъснато продължават да се обновяват данните. На този етап са обработени около 66% от протоколите на секционните избирателни комисии. При тези междинни резултати 6 политически формации биха намерили място в следващия парламент. Най-много гласове е събрала коалицията ГЕРБ-СДС, повече от 25%. На второ място се нарежда Има такъв народ с повече от 18%. БСП остава трета политическа сила с близо 15% одобрение. Демократична България е на четвърто място с повече от 10% от гласовете. ДПС остава пета с повече от 9% и Изправи се, мутри вън също биха влезли в парламента с близо 5% от гласовете. Под чертата, под тази бариера от 4% остават ВМРО, БНО, Възраждане, Воля, НФСБ. Ако трябва да погледнем на тези гласове по области, то коалицията ГЕРБ-СДС печели изборите в 21 области в страната. ДПС е първа политическа сила в 4 области. Това са Кърджали, Разград, Смолян и Търговище. Има такъв народ е събрал най-много гласове в Плевен и Русе, а БСП в Ямбол. Демократична България е първа политическа сила в 2 от 3-те многомандатни избирателни райони в София. Като всички тези числа, разбира се, се променят, тъй като в отделните области обработката на протоколите върви с различни темпове. Ако погледнем обаче към гласуването в чужбина, то там ни прави впечатление коренно различен резултат и коренно различно подреждане на политическите сили. Най-много гласове при 96% обработени протоколи има такъв народ, повече от 30%. Демократична България се нарежда на втора позиция с повече от 17%. ДПС остава трета с близо 14% от гласовете. Коалицията ГЕРБ-СДС е на четвърта позиция с повече от 8% и 70 стотни. БСП с 6,47% и Изправи се, мутри вън с 4,22%. Буквално преди минути и говорителите на ЦИК дадоха един кратък импровизиран брифинг тук пред медиите във връзка с всичко случващо се в районните избирателни комисии около предаването на протоколите. Те заявиха, че цялостната организация при предаването на изборните книжа от секционните избирателни комисии се осъществява от общините по места и от районните избирателни комисии. Но какво каза говорителя на ЦИК Таня Цанева? Вижте. Бихме желали да се обърнем към нашите колеги от секционните избирателни комисии, за които знаем, че им е трудно, има изчакване, може би някъде, доколкото разбираме, има и струпване. Но нека както областните управи, така и общинската управа, районните избирателни комисии да информират членовете на секционните избирателни комисии за графиците, за правилата и режима, по който се
приемат секционните протоколите от секционните избирателни комисии. Протоколът не е по-сложен, но е обемен с много цифри поради резултатите от гласуването както на хартиени бюлетини, така и с резултатите от машинното гласуване. От Централната избирателна комисия очакват резултатите само от 8 секции от чужбина, а в късния следобед се очаква тук да започнат да пристигат от цялата страна и първите, тези, които са станали готови от районните избирателни комисии. Обобщение от Милена Кирова и Централната избирателна комисия за резултатите и обстановката след изборите. Бавно и трудно върви обработването на протоколите в трите софийски районни избирателни комисии. Причината е, че над 90% от тях са сгрешени. Най-честите грешки са при преференциите и при разделянето на действителните от недействителните гласове. Все пак се очаква до 14 часа да бъдат обработени всички изборни документи. Пред арена Армеец и зала Фестивална вече всичко е спокойно, но напрежение и изнервени хора има пред Интерекспо център, където се обработват протоколите от населените места на територията на София област. Там е Карина Караньотова. Кари, какво се случва, какво видя? Здравей, Нора. Всъщност ние си тръгнахме от Интерекспо центъра. Там за кратко имаше известно напрежение. Там се обработват протоколите от София област, но там опашката намаля и ние не бяхме допуснати вътре. Затова се върнахме тук пред основното място, арена Армеец. Можете да си представите, вече повече от 16 часа продължава приемането и обработването тук на протоколите, като се добави и самият изборен процес. Хората вече са изключително изморени, изтощени. Многото грешки в протоколите, както и ти каза, забавят процеса. Получихме сигнали и за припаднали хора, хора, на които не им е добре. Една жена от секциите каза, че на нейният син е приушало и той дори е откаран в болница. Но добрата новина е, че всичко това би трябвало скоро да приключи, защото току-що от данните стана ясно, че вече 80 към 90% от протоколите са обработени. Вижте сега и как премина нощта в арена Армеец и зала Фестивална, където се обработваха резултатите от трите районни софийски. Вижте. Първите представители на секционни избирателни комисии започнаха да пристигат в арена Армеец за предаване на изборните книжа малко след 20 часа. Те бяха недоволни, че им се е наложило да чакат прекалено много. Станали сме в 5 часа, за да бъдем сутринта. И те идваме тук в 8 и 10 и те не са и 15 и те не са подготвени. Това не е нормално, значи къде сме? Председателят на комисиите обясниха, че грешката е на самите членове на комисиите, защото те нямат право преди 20 часа да изваждат бюлетините от избирателните кутии и да установяват резултати. След полунощ пред залата дойдоха кандидат-депутатите Майя Манолова и Никола Въпцаров, които отправиха критика към прозрачността на процеса и поискаха да влязат в залата, но не бяха допуснати. В арена Армеец все пак бяха приети двама застъпници на формацията Изправи се БГ, мутри вън. Защото Никола Въпцаров, кандидат за народен представител от листата на Изправи се мутри вън, буквално беше изхвърлен с полиция, с 7-8 полицаи от зала Арена Армеец, защото е поискал да види как става приемането на протоколите и след това как те се вкарват в базата на информационно обслужване. Имаме снимки от наши застъпници. Иначе мненията за организацията на процеса по приемане и обработване на протоколите бяха противоречиви. Или някакви проблеми? Не, никакви проблеми, абсолютно никакви. Нямаше и грешки, бързо, експедитивно, конструктивно. Браво. Бързо ли стана всичко цяла нощ? Все пак? Не, никак. За колко време сте тук? Някъде 3-4 часа. Чакахме. Всичко мина нормално, обаче много хора бавно става вътре и така. Противоепидемичните мерки не винаги се спазваха. Опитваме се, на всички обясняваме многократно. Минават хора, стюарди, които също им казват, който е без маска, веднага му се прави забележка. Но сами разбирате, че това е една зала, която не случайно е подбрана, тъй като е огромна, за да има отстояние и така нататък. И просто самия обход и контрол е много труден на такава площ. В Интерекспо център, където се обработват протоколите от Софийска област, също имаше проблеми с дистанцията и голямото струпване на хора.
16 часа обработка на протоколите в Арена Армеец в София. В Бургас автобусите и микробусите с секционните избирателни комисии изчакват на паркинга на Морската гара. В момента там има 15 изчакващи автобуса. Хората смятат, че условията и организацията не са добри, въпреки че изчакването позволи в районната избирателна комисия да няма струпване и напрежение. Светлана Ганчева, включваме от Морската гара. Каква е сега обстановката? Какви трудности има в момента? На фона на общата картина бих казала, обстановката тук е спокойна. Виждате зад мен последните 15-ти на автобуса, които изчакват, за да закарат избирателните книжа в районната избирателна комисия. Там наистина организацията е такава, че нямаше струпване на хора нито с нощи, нито тази сутрин. Иначе при обработени над 70% изборни книжа, картината в Бургас е почти същата като в страната. Водеща сила е ГЕРБ, следвана от Има такъв народ, БСП, Демократична България, Изправи се, Мутри вън и ДПС. 2% са недействителните бюлетини. От 3 казаха, че няма особени проблеми в попълнените вече протоколи. Чакащите тук хора смятат, че това, което ще занесат, няма да промени драстично резултатите и се чувстват вече изключително изтощени. Чуйте ги. От 20 би съм тук. Тук е организиран буферен паркинг. Има ли условия за изчакване? Да. А какви са? Мизерни. Просто вече не се изчерпа чакането. Това е много голямо чакане. Проблем с чакането на машините предната вечер. Забавиха се доста. Ни отидахме в 2 часа да събираме изборни книжа и се прибрах в 12:30 вечерта. Заради забавяне на машините. От Бургас към Хасково, хаос с отчитането на изборните протоколи в града. Към момента малко над половината от всички 491 секции са обработени. Заради чакането с часове на опашките за предаването на бюлетините, на 5 души им прилуша и бяха извикани линейки. С подробностите за ситуацията от районната избирателна комисия в Хасково включваме Николай Райшинов. Точно така, Нора. Добър ден. Тежка следизборна нощ в Хасково за членовете на всички 491 секционни комисии, които се стичат тук, за да предадат своите протоколи. Оказва се обаче, че почти няма протокол без грешка и това води до огромно забавене. Едва половината от секциите вече са обработени и са предадени протоколите. Както и ти каза, инциденти белязаха тази нощ. Една жена е притисната на опашката, мъчейки се да влезе по-бързо тук до 20-те приемни за отчитане на резултатите. Е паднала по стълбите на трети, четвърти им е прилушало и така линейките цяла нощ идваха тук общо 5 на брой, за да оказват спешна помощ на нуждаещите се. Тук беше направен опит да се създаде нужната организация, но заради грешките в протоколите тя на практика не се спазва. От районната избирателна комисия признаха, че буквално има неграмотни хора, които не могат да смятат, да пишат и оттам се получават изключително абсурдни ситуации в протоколите. Иначе ГЕРБ е победителя на вота в Хасково, но как ще се разпределят те мандата, никой още не може да каже заради бавното отчитане на резултатите. 49,71 избирателната активност, но вижте какво беше настроението на хората, отчитащи изборите. До сега сме мръзнали не като животни. Сняг, дъжд. Не човешко, нереално. Ами от един без нещо сме вечерта, вие правите сметка. Хубаво, че дойдахте ви, че да ни кажат да влезем вътре. На следващите избори ще участвате ли? Ами... сигурно не. Макар че участвам от 15 години. Пълна анархия от всякъде. Вънка хора, народ. Хората припадат от глад. Няма вода, няма тоалети, няма нищо. На студа. Организацията беше хората, когато пристигнат тук, защото ние знаехме, че повече от 300-350 души в тази зала не можем да поберем. Бяхме осигурили училище Васил Левски. В 12 часа запалихме парното, като дойдат да отидат да им е топло. Те идваха с автобусите и от автобусите с чувалите се втурваха. И ние им обясняваме, върнете се в автобусите, идете на топло. Хаос и припаднали в Хасково. В Пловдив над 400 души чакат, за да предадат протоколите си. Хората казват, че са много уморени. Появи се информация за изоставени чували с бюлетини. Дали това е така, ще разберем от Мариела Хубинова. Здравей!
Добър ден, Нора. Тази информация беше опровергана от председателя на 16-та РИК, но като цяло атмосферата, която виждате в трета палата, където хората изчакват, е така, търпеливо изчакват хората, но са видимо изморени не само те, но и членовете на 16-та РИК, които обработват протоколите. До момента са обработени около 50% от книжата, а забавянето до някъде се дължи на факта, че през нощта заради токов удар тук на територията на панаирното граче е нямало ток за 4-5 часа. Всичко това повлия допълнително и на търпението на членовете на секционните комисии. Някои от тях са изявили желание чувалите им да бъдат оставени на отговорно пазене. До такъв инцидент, така или иначе, не се е стигнало. Чуйте още. Не съм уведомявал полицията за такива действия. Това е новина, която не отговаря на истината. Лично аз нямам такава информация. Секционна комисия да е напуснала и съответно полицията да е уведомена за това. Нямам такава информация. И на финала нека да добавим, че в 17-та РИК област Пловдив са обработени над 65% от протоколите. Няма инциденти, това ни казаха от спешна помощ, които са тук на място. Разбрахме, благодаря ти за включването. И във Велико Търново към този час продължава предаването на изборните книжа в районната избирателна комисия. Още в първите часове на изборния ден вчера машинното гласуване беше преустановено заради грешка в една от електронните бюлетини. Мирела Дончева сега е на пряката ни линия. Мирела, каква е ситуацията при вас? Има ли все още чакащи хора? Добър ден! Хаос и напрежение при предаването на изборните книжа има и във Велико Търново. Аз се намирам на паркинга пред районната избирателна комисия, където и в този момент десетки членове на секционните избирателни комисии продължават да чакат, за да влязат до гишетата, където трябва да предадат бюлетините и протоколите. Хората споделиха, че чаша на търпението им вече се изчерпва, защото часове наред стоят в автобусите с маски, притеснени се от разпространението на заразата от COVID-19. А иначе след преустановяването на машинното гласуване в цялата Великотърновска област вчера, днес от Демократична България обявиха, че обмислят подаването на съдебен иск, тъй като именно тяхната преференциална листа беше разменена, а заради това се стигна и до прекратяването на машинния вот. Чуйте още. Обмисляме вариант за обжалване, но първо трябва да съберем информация и да видим колко хора са гласували, оказало ли това влияние и така нататък. Така че не можем да кажем още, но възможно е и да предприемем съдебни действия. Към този момент около 50% са обработените от регионалната избирателна комисия протоколи. Чухте позицията на Демократична България във Велико Търново. Знаете, че вчера там машинното гласуване беше спряно. Там също продължава чакането за предаването на протоколите и към обработката на протоколите в Стара Загора. Някои от хората там чакат повече също от 12 часа. Процесът по приемането на бюлетините е много бавен, споделят чакащите. За 40 минути се обработват едва 3 секции. Хората изчакват по автомобилите си или в автобусите, както и в специално монтираните военни палатки в близост до библиотеката, където се помещава районната избирателна комисия. Струпване на хора и напрежение в районната избирателна комисия във Варна. Така протече изборната нощ в Морския град. Подробностите сега ще разберем от Нивелина Няголова. Здравейте, спокойна е в момента обстановката в районната избирателна комисия във Варна, защото последните десетина секции в момента подават своите документи, но не така беше през нощта и рано тази сутрин. Стотици членове на секции бяха струпани в тесен коридор, докато изчакват да бъдат извикани тук вътре за подаване на документите. Хората бяха гладни, жадни, изнервени и няколко жени даже колабираха и се наложи да медицински лица да им оказват медицинска помощ. Като причина за струпването от районната избирателна комисия посочиха масово сбърканите протоколи, които са били подавани
тази вечер в РИК. Повече от една трета от документите са били сгрешени. Оттам се е получило и забавянето, и струпването на хората. 15 депутати Варна изпраща в Народното събрание, като резултатите до момента 95% са обработени. Резултатите не се различават особено от останалите в национално ниво. Само за ВМРО има подадени 6% от варници са гласували за тях и Воля на ФСБ 4,5%. Чуйте още от недоволството на хората. 2 часа стоим в автобус и чакаме като не знам какви. И ето го сега на този ужас. А кажете ми как се издържа? Няма никаква организация. Абсолютно никаква организация. Хората на събрани като на сардела, като на консерва или кокопърга. Ковид ли, пандемия ли, карантина ли, това е просто смехотворно нещо да се говори. Навън имаше огромна опашка, където имаше дистанция, може би сантиметър от човек до човек. Изнервени хора и в Стара Загора. Чакането продължава почти навсякъде. Сега към политическите реакции. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов предложи всички партии да обединят експертите си в името на стабилността на държавата и излизане от пандемията. Малко преди полунощ той отново избра социалните мрежи, за да коментира днешния вод, който коалицията ГЕРБ СДС печели според резултатите до момента. По думите му днес членовете на ГЕРБ и на СДС са доказали, че и без втори и трети човек в партията могат да се справят прекрасно. Аз си предлагам мир. Аз си предлагам да сложим експертите, да сложим хората, да поеме отговорност и да направим за България до декември максимално усилия, за да излезем от пандемията, да тръгнем нагоре. Тогава вече всичко е ясно. Това е моето предложение към всички. Порадвайте се 1-2 дена, 3 и след това помислете, кое е стабилно и кое не е. Слави Трифонов не коментира изборния резултат на Има такъв народ. Заместник-председателят на партията Тошко Йорданов обаче обяви, че за тях коалиция с ГЕРБ, ДПС, БСП и ВМРО е изключена. Готови са и за нов вод, ако демокрацията го изисква. Слави Трифонов написа пост във Фейсбук, в който казва: за да не си задавате излишни въпроси тази вечер, имам симптоми на COVID и си правя необходимите изследвания и тъй като личната отговорност го изисква, съвсем логично съм се самоизолирал. Но това не е важно. Важно е това, което се случи днес. Важно е това, което вие направихте днес. Ако сте си задавали въпроса как изглежда суверенът, ето така изглежда. Обикновено след изборите всички партии се обявяват за победители. Днес победителите сте вие. Вие си поискахте властта и промяната е неизбежна. От БСП отказаха коментар на прогнозните резултати от гласуването. Правят свое паралелно преброяване, след което ще обявят позицията си. Лидерът на партията Корнелия Нинова изобщо не се появи пред медиите. Ние извършваме пълно паралелно преброяване във всички секции в страната. Резултатите от това паралелно преброяване ще ви бъдат предоставени веднага след като имаме всички протоколи и се надяваме, разбира се, тези резултати да съвпаднат и с резултатите, които след това ще обяви Централната избирателна комисия. Не сме изненадани от резултата, той е вследствие на надигането на хората. Това заяви лидерът на Демократична България Христо Иванов в първи коментар за БНТ с нощи след обявяването на предварителните резултати. Христов допълни, че това са очертанията на една нова България, а ДПС вече няма да е крайъгълния камък в ролята на балансьор в управлението. Лидерът на Демократична България беше лаконичен с кого ще си партнира партията. Виждаме една нова България, в която Бойко Борисов може да продължи да печели избори с административния си и финансовия си ресурс, но да не може да вземе властта. Това е една нова България, която ще трябва да свикне с перспективата след 11 години доминация на Борисов, че той просто вече няма да бъде на хоризонта в ролята си на този огромен динозавър.
Според ДПС в днешния ден българските избиратели са гласували за промяната. От движението отказаха да коментират изборните резултати, докато не излязат окончателните данни. За сега не изключват нищо като конфигурации, като изключват преговори само с патриотичните формации. Българските избиратели на тези избори гласуваха за промяната. Ние от Движението за права и свободи също заложихме на промяна. Още при съставянето на нашите листи, а и в предизборната ни кампания. Така че нашия прочит на общата оценка, която има към настоящия момент, на база екзит поро, е, че българските избиратели избраха промяната. Шеста парламентарна сила е Изправи се мутри вън. Дали ще се коалират в парламента си Има такъв народ и Демократична България, предстои да видим. Вижда се, че протестния вод е първа политическа сила, точно както от Изправи се БГ прогнозирахме, но какво ще се случи? Нека да изчакаме резултатите. Ясно е, ние го казахме, че по никакъв повод и в никакви конфигурации нито ще подкрепяме, нито ще търсим подкрепа, общи действия или каквото идея съвместно с ГЕРБ и ДПС за ВМРО най-вероятно няма да влязат в следващия парламент. Още за обработката на протоколите, само че в Турция 13942 души са гласували на изборите в страната при част от обработените протоколи към този момент. 4600 са гласувалите при 100% обработени протоколи в Истанбул. Близо 3700 са гласували за ДПС, 212 за ГЕРБ, 76 за БСП. Очакват се изборните книжа от Бурса, Чорлу и Ялова. Активността е доста по-ниска от 2017, когато гласуваха 30 000 души, доста по-ниска от 2013, когато гласуваха над 66 000 и много по-ниска от 2009, когато до урните отидоха над 100 000 души. Опашки и проблеми с попълването на декларациите белязаха изборния ден. От Истанбул предават Александър Марков и Владимир Богдански. са гласувалите в Истанбул на тези избори при 100% от обработените протоколи. От тези 4600 гласоподаватели, 3700 са гласували за Движението за права и свободи. Такава е равносметката към този момент. Очакват се протоколите от Бурса, Ялова и Чорлу, градове компактно населени с български изселници. Иначе на тези избори имаше два огромни проблема за българските изселници в Турция, които са около 350 000. Първият проблем са опашките, които се извиха пред избирателните секции, а вторият проблем – декларациите, които трябваше да попълват преди да гласуват. Още преди началото на изборите от изселническите организации предупредиха, че 35 секции разкрити в Турция, ограничение, което важи не само за страната, но за всички държави извън Европейския съюз, да това ограничение ще доведе до невъзможност всички избиратели да упражнят правото си на глас и ще предизвика опашки. Така и стана. Въпреки това, до 20 часа всички, които искаха да гласуват, успяха да го направят и не се стигна до удължаване на изборния ден. Втория голям проблем и на тези избори се оказаха декларациите. По три пъти секционните избирателни комисии, особено в Истанбул, трябваше да променят решенията си дали да приемат или не предварително попълнени декларации или изселниците да попълват тези декларации собственоръчно пред членовете на секционните комисии. Стига се до напрежение и остро несъгласие в някои избирателни секции, но в крайна сметка попълването им предварително беше разрешено от Централната избирателна комисия. Със сигурност активността в Турция ще бъде по-ниска от тази през 2017 година, когато в цялата страна успяха да гласуват над 30 000 изселници. Доста по-ниска от тази през 2013, когато успяха да гласуват около 60 000 и много-много по-ниска от 100 000, които упражниха правото си на глас през 2009. Гласуването на българите отвъд океана приключи последно на Западното крайбрежие. В Чикаго отчитат висока избирателна активност и определят организацията като добра. В германски град заради забавене от страна на ЦИК, членовете на избирателната комисия бяха притеснени да не се наложи принудително да напуснат помещението, което било наето за определено време. Още за гласуването в чужбина ще видите в следващите емисии. Сега да ви кажа, че 38 са образуваните досъдебни производства в
връзка с нарушение на политическите права на гражданите. До настоящия момент в качеството на обвиняеми са привлечени 12 лица. По досъдебните производства са извършени изземвания, обиски и разпити на свидетели. Общо образуваните преписки във връзка с получените сигнали са 665. Това съобщиха от прокуратурата. И накрая да ви съобщя и данните от пандемията. 740 са новите случаи на коронавирус у нас за изминалото денонощие. Положителни са почти 18% от направените 4129 теста. Емисията завърши. Пожелавам ви по-спокоен ден. Следва прогнозата за времето. Довиждане!